Колеги, какво според мен налага Народното събрание да работи и през август месец, за да може да постигнем това, което за съжаление... Колеги, господин Кутев, да. Изчакайте. Колеги, моля ви да заемете местата си и да има ред в залата. Заповядайте, заемете местата си. Значи... Колеги от Обединени патриоти, господин Сидеров, колеги, господин Сидеров, да заемете местата си. Благодаря ви. Заповядайте, господин Кутев. Какво налага според мен да работим и през август? Първо, вече сме говорили, че Министерството в момента работи поне по два законопроекта. Доколкото знам, днес ще бъде внесен и третият на Майя Манолова в Деловодството на Народното събрание. Тя, разбира се, няма законодателна инициатива, така че тя ще го несе само за предложение. Този законопроект на Майя е готов. Имаме вече, от преди два месеца, според мен, има подготвен законопроект, наречен за хората с увреждане, което според мен е неправилно, именно това е друг въпрос. А най-важният от всички тия три законопроекта е Закона за социалните услуги, който според плана, който е написан от ГЕРБ, още мисля, че при първото правителство на Борисов, този закон трябваше да бъде написан и готов и прият през 2016 година. Тоест за този закон се знае и по него се работи от достатъчно отдавна. За година и половина вече почти откакто работи това Народно събрание, първият разговор с този министър, става дума с министъра на труда, с Бисер Петков, първият разговор, който аз съм провел като председател на комисия по този закон, беше през април месец миналата година. Тоест от тогава са минали година и три месеца от времето, когато министър Бисер Петков пое ангажимента да работи върху този закон и го направи по най-бързия начин. Година и три месеца минаха от тогава. Напълно достатъчно време, за да може този законопроект да е готов. Между другото, доколкото разбрах, на една от последните срещи в Министерството на хората с увреждания, министър е поел ангажимент закона да е готов до края на юли месец. Ако този закон е готов в края на юли, както доколкото ми стана известно, защото аз го чух в медиите, не съм присъствал на срещата, но ако той наистина е поел ангажимента края на юли да е готов закона, значи имаме всички основания през август месец да работим, за да го приемем. Защото в края на краищата закъснението, което сме направили ние в това Народно събрание, е огромно. Въпреки че, пак казвам, проблема тръгва от предишните. Той трябваше да е готов през 2016-та, прият според плана, който ГЕРБ е направил за интеграция на хората с увреждания. И закъснението на този закон, то между другото не е единственото закъснение, което влиза в плана. В смисъл, в плана на хората, за интеграция на хората с увреждания предвижда много неща и това закъснение по този закон не е единственото закъснение. Но то е най-важното, защото без него не може да продължи процеса. Защото логиката е, че през 2020 трябва да бъде подписан въпрос и да бъде ратифициран протокола към конвенцията. За да може съответно хората с увреждания да имат необходимите права. Колкото по-късно закъснява излиза закона, колкото повече го бавиме, толкова повече шансовете през 2020 да се ратифицира протокола стават по-малки, да не кажа, че са невъзможни. Така че смисъл в това да се работи през август има, защото за хората с увреждания това е болка. Да не говорим, че за някои от тях, за съжаление, това ще коства най-вероятно и живота им, ако не и живота на близките им. Така че отнесете се към въпроса чисто по-човешки. Тук не става дума за това колко време ще изработим, дали ще работим 20 дена или 10 дена повече. Става дума за това, че тези хора имат нужда от това сега. И че факта, че не са приети тия законодателства и този закон, е изцяло грешка на сегашното Народно събрание и на сегашното мнозинство. Благодаря ви.